И какво става, хора, както виждате днешното видео, ще правим лока ревю на този акаунт. Няма какво да ви кажа за това клипче, но имам да ви кажа, че това няма да е първото и последното клипче, което ще има в този канал. Да, ще има много клипчета, като на The Forest, на 5M, на други глупости, на всякакви игри ще има общо взето. Да, няма да ме бавя. Продължайте напред с клип. Както видяхте в началото, явно човека не забравя да смени иска нещо. Нека да почнем. Тук цяло нещо. Нека да почнем с глайдер. Най-да отиваме. Така почваме. Да, това глайдер. Дефолтите. Това глайдер съществува ли, бе? За първи път го виждам, между другото. Има същия. Опа! Обаче има малко глайдера. Малко глайдера. Мега OG глайдера. Може би най-готиния OG глайдер, който съществува. Мен лично много ме кефи. И да. Сега виждаме, че има сезон 1 неща. Скинове, сезон 1. Има сезон 2 глайдера. Бих го ползвал за Коледа, защото ще е готин. Добре, виждаме, че има някакви рядки скинове. Това глайдер Royal X мен много не ме интересува. Get Down глайдер. Това глайдер мен много ме кефи. И какво да кажа за него? Готин, бая готин. Всичко светка, метка, диско, всичко готино. Да, продължаваме. Twitch Prime, заплетох си езика, Twitch Prime глайдер. Никакъв шанс да убия този глайдер. Така, Paper, Console. Този глайдер за първи път го виждам, честно. Туто е Уинка сезон 3. Окей. Това е Flame, това не е някакъв готин глайдера. Ако не се лъжа, това беше Twitch Prime глайдер, според мен. Това сезон 4 глайдер. Този глайдер е странен. Така както ми тук. Win сезон 4, пак не се гледа това глайдер. Нямам думи просто, брат. Ако падна престои, сигурно ще се разрежа. Няма и колко, няма сколько. Не. Това глайдер е мега готиня. Ма е много голям и може се вижда. Мен лично кефи наистина. И да. Downshift. То глайдер чисто черен. Мега готиня. Мега. Който твист. Просто то глайдер не познам. Ама и то глайдер е помня. Това е лятото, сезон 5, сезон 6, Web Umbrella, Пикник, Crossfire, така, сезон 7, зимата на първата зима на Fortnite, която е на сезон, мега готиния глайдер, думи за него, така, за Royal Air, Бургер глайдера. Абе, готин е, ама не знам, брат. Нещо мен не ми кефи толкова. Тъй. Това глайдер с музиката е мега готиня. Мега готин е много рядък е. И е много готин. Wild, така.
готин, бая готин. Сезон 9. Чаптър 2 глайдери почват да идват. Бум. Така. Глайдери за Скот. Глайдери ме готиния. Така. Чаптър 2. Всичко чаптър 2. Находим към кирките. Така, най-долу сме. Дефолт, така. Коледна кирка, готина. Камената, някаква камена кирка. Не знам. Добре, тя кирки няма планджа. AC/DC-то, брат. AC/DC. Това е мега готино. Мега готиното е това. Еми тук цяло кирик готин, аз според мен, освен да и та се готина, пробвара, той. Добре, знам, че има готин скин вече, и то бая. Но ще такива глупости. Тъй, скинове. Скинчета. Така, бум. Почваме сезон 1. Пак едно. Сезон 1. Мега готин скинчета. Така, Blue Square, Black Knight почва, Warpaint, The Reaper. То истинския да Reaper. А не другия беше Джони Уик. Има Save the World. Има OG Save the World. Ама OG-то. Така. Roach Agent, Rex, Raven. Ей, на то се глайда. Космонавтите. Много не ме интересуват. Хавока, Twitch Primes. Мега готин. Много е готин. Така, Bright Gunner. Тази версия изобщо има кефе. Зовито. Готин скин, ама Wingman. То се взема сезон 4. Готин. Аз мисля, че беше с много постаране. Когато се тя сезон 4, сезон 5 Sunstrider, Майкъл, след Hammer, Redline, Реве, не знам, Рагнарок, Макс ли е? Или Макс? Всъщност не съм сигурен това дали беше Макс. Мисля, че е Макс. Не съм сигурен. Ето скин е мега рядкия. Така да ето скин е много готин. Някакво говорим. Да. Ето скин лично ме макефи, но не би го ползвал за игра. Не знам що. DJ, да. Има каламити тук. Има цялото каламити. Всички глупости да има. Тъй, почваме сезон 7. Да, който мама кили. Сайдуиндъра, то скин, старите му са отвратителни направо. Някакви динозаври. Направо са моби. Почваме чаптър 2, ясно. С Тината, Sky, Midas. Които е тази с много поставили. Обаче няма никакъв. То се направи както искаш. Deadpool е много ме кефи, ама чак толкова. Има чаптър 2. Това е странно, фриски. Гоку ме интересува Battle Pass. Чаптър 5 сезон 1. Чаптър 6. Не съм сигурен Battle Pass. Така. Pick the Butcher, той е фриски. Така. И идва Травис Скот е мега готиния скин, най-добрият скин, който може да ползваш, той е. Ако имаш този аккаунт, най-готиният скин, колко може да ползваш. Ей този скин.
лично мен много ме кефи. Elite Agent също. Направо иде са карти, мивки. Мивките карти, брат. Мивките, всичките мивки карти. Така, Royal Knight мега редки ски. Така, и с Dark Voyager, много ме напомня от това. Да, както тук имаш едно, на чаптер 1. Това, тук се вижда всичкото. Трябва да помня, имаше някакво като глич, може да си имаше там да гледам. Blackheart. Това е готин скин. То също е бая. Готин. Омега. Макс или не е Макс? Забравих. Май Макс. Добре. Ще кажем, че... Да, Макс е Stage 5. Така. Stage 5 Макс. Да, всичко Макс. Окей. Добре. Gold Brutus. Има го... Half Gold Brutus. Не целя. Не е Макс на Brutus, ама... Какво се прави? Банана. Готин скин. Готиня пич. Rabbit Raider майка. Много готин скин, който може да си вземеш. Но за жалост той не е за много време. Да. Eminem. Забравих. OG сезона е. Добре. Chapter 1. Twitch Prime Subcommander. Мега готиня скин. Много готин скин направо. По-дъра. Скин е готина. Обувките, брат. Много са грозни. Много грозно седят. Дрифта. Дрифт Макс или не Макс? Макси. Дрифта е бая готин скин. Много слеса. Мега готин скин. Мега готин скин. Особено и тъй прилича на моята котка. Така. Дискотека някаква и рук. Ранички, между другото, не сме видяли. Така, охо, тук направо нямам думи за тия. Мале ми като цяло. Ще гледаме набързо, защото те раничките много не наинтересуват. Има раничките с животинки. Те са много готини. Те са мега готини. Има хамстер. Такива глупости, има дракон. Има скейтборди, мейтборди, Травис Скот раничката. Травис Скот и общо взето нищо друго хубаво няма. Чакай, само си направим комото. Да, готина после време да игра. Готина. Те могат те ще ги видим тук, защото много Take Dell, Foss, Bestmates, Rage, Orange Society и да видите, моите в момента няма да ме интересуват. Да, това ще е от Лока ревюто, надявам се да ви харесва, защото мен лично това много ме изкефи и се опитвам да развия този YouTube канал, като с цел да се забавлявам с хората, да играем, да правим стримове, такива неща. И да.